Да. Какво? Поне една точка вкарай. Вкарай. Една точка да вкарам. За един кош. Да бе. Ето бе. Къде бе? Ето го, не го ли виждаш? Чао! И утре мои да ни очаквате клипчета. Да, мой да ни очакват. Аз пак мой сам да снимам. Базикам се. Ами този канал ще снимаме по принцип двамата. Но мой някой път някой сам да снима. А някой път да поканим някой да снима с нас. И така, ние няма да влогваме на този канал, само ще стримваме на игри. И тук се опитвам. Тогава съм си поръчал едни пакетчета на NBA с баскетболни карички, мога да правим пак опани. Ами да отваряме пакетчета. Това... И с тях също ще дойде още една игра за PlayStation. Коя тя? WWE 2K15, това е кетч. Искаш да правим пак опенинг? Ами, да снимаме? Давай, как отварям пакетчета? Ще видим. Добре, ще решим и в следващото видео. Вземи от ръцете, ей! Джамбо. Я тут ми пердето ви, Николай. Пак ти, бе! Дай да се стягам 20 пъти на уряд. Не. Ей! То са и видял, че са на Че какво е да видят хората? Айде, ама ако знаеш как. И тук виждате, че правя страхотни простотийки. О, не! No comment for this. Йо, глупост. Стига толкова, защото не си ки мога да разбира какво казваш. Ако беше имал, и кой е топката, бе? Лут. Лут ще се лакомиш. Лут се лакомиш ли? Не. И то се е видял ако да ще загуби. Все пак я изчакаме до края. Ух ти, не се чака. Риндъл. Лакомия. Пак да, в другия клип ще ви кажем да... Коби Брайант! Коби Брайант! В следващия видеоклип ще ви кажем дали ще правим пак опенинг. Един кош поне вкарай. Обиден. Колко време остава до края? На GTA може да направим клипчи и ще покажем как грабваме магазин. И през това време ще бягаме от полицията. То е смотано, за какво да снимаме. Ами добре, при стрелка да снимаме. Някоя мисийка. Ами те на мен са ми свършили мисиите, аз вече съм ги изиграл.
Пускаш рестарт в дитя. Ай, сега. Сколко аз парашюта ми са заключи, не знам, що пак. Защото сигурно не съм си сейфал играта. Човек, виж, аз не мога да вкарам един кош. Това навие постоянните проблеми. Да. Ами да, ще приключваме скоро. Виждате как ни разгромиха, съжалявам за... И така ще ви кажа... Пак не стана. Опитах се. Опитах се, бе. Еми да, извинете ме, че разочаровахме за тези, които искаха да играем Лейкърс срещу Майами Хит. Така, край. Довиждане, това беше всичко от нас. До Чао. другия път.